предложи тези текстове в Конституцията? Това сега, уважаеми колеги, все пак законодателният процес изисква определено вникване. Има разлика между политическо решение за определени текстове, разработването на тези текстове, кой ги е внесъл, кой ги е гласувал и кой е автора на тия текстове, защото автор е Народното събрание на законодателните актове. От тази гледна точка просто се спекулира и някакси ми се иска наистина малко по-коректно да действаме. Моят коментар беше насочен към това, че аз както винаги отказвам да възпроизвеждам срещи, които са случили при затворени врати. Нашата позиция на ППДБ беше абсолютно ясна. Ние предложихме модел, в който редовното правителство продължава да действа като служебно. След консултации с ръководството на ГЕРБ и Движението за права и свободи, се стигна до другия възможен модел, защото няма много къде да се отиде. Този възможен модел е по-сложен за прилагане, защото изисква повече действия. Но той има своите предимства и това не е по никакъв начин нещо, от което ние да се разграничаваме и да търсим начин да го описваме като нещо негативно. Лошото в случая е как...